Той е много стар и много мъдър. Много стар дух от много старо време. Преди зората, при мен отново идват спомените. Спомени, които не мога да забравя. Поглъщат ме, като мрачната бездна под мен. Сякаш беше вчера, денят, когато ме напусна. Тръгна без да кажеш нищо. И какво? Остави ме сама, с разбито сърце, търсеща. Още помня последните ти думи, твърдото не, независимо какво говорех, какво мислех, какво исках. За теб просто щях да си остана малкото момиче. Но вече не съм малка. Пропътувах толкова много, за да те намеря. Няма да се спра сега. Къде си? Къде си? При мен дойде странно малко човече. Не разбрах какво ми говори, но знаех, че трябва да го последвам. Озовах се на арената. Изминаха 7 дълги години от последната ни среща. Всеки ден се питам, страдам. Защо ме напусна? Бяха ми казали, че най-добрите сред войните са изпращани в Аутландс да защитават народа ни. Знам, че си там. Дали да те последвам? Кошмарите винаги идваха. Неканени. А след тях винаги болката. Колкото повече те търсих, толкова повече губих себе си. Накрая застанах редом до великите войни, защитниците на Аутланд. А борбите срещу злото, те нямаха край.